Здравейте хора, днес ще направя няколко факта за кучето. Нека да започваме. Първи факт. Той се казва Razer. Опасявам се, че не можете да го видите, защото не ми дава да го стигна. Втори факт. Той е на 5 месеца. На 21 февруари ще прави 6. Трети факт. Роден е в село Герман. Четвърти факт. Майка му е кокер шпаньол. Не, че много ви интересува, да, ама сега да се каже. Шести факт. Той е порода с месеца между. Има почти всички породи по нещо. Razer. Виж тук. Виж тук. Тук. Виж тук. Добре. Има нещо от кокер шпаньол, немска овчарка, йоркширски териер до някъде, дакил, и от 4 породи. Има и от коли, между другото. И коли. Така. Седми факт. Много е игрив и галевен. Осми факт. Това беше от Менас. Ето го и той тук отзад. Ела тук само да те покажа. Айде, че бой ще стане. Ето го него. Ела тук. Отваля го. Той може да лае силно, между другото. Бой. Айде заради мен. Ау, това как боли. Ще ударя един шамар. Така. Той не иска да се показва пред публика. Няма да го накарваме на сила. Това беше от нас. С него. Ето тук би трябвало да го виждате. Надявам се клипът да ви е харесал. Дайте палец нагоре, ако е така. Абонирайте се за канала ми. И това беше от мен за сега. До скоро!